Black Eyed Peas, Where is the Love? It's the motherfucking yo. Щетина бутона, внимавай, защото щетина бутона е едно копче от всички. Едно натискане на бутона и ще гръмнем. Тук и сега. Ча ще стиля, момчета. Ще поздравя. Ще поздравя, да ние ще ме изстреля направо. Аз съм гейкста. Гейкста фанатик. Как кажеш ти? Гейкста, идиот! Аз съм и гейкста чик. Гейкста чикат. Що не е? Нормален! Я пък тея! Читай, сега съм убият при тази. Сега се обръщаше да ме тръгва след нас. Усети доктор Дре, Имаме потенциален